Мача беше великолепен. За жалост пуснах първото по време. След това си го пуснах. Изтеглих си мача. Пуснах си по времето да гледам първото. Пуснах 4-5 пъти да гледам головите, да се надъхвам. О, боже мой, какъв мач. Ето, честно, това съм с тениската на Барса. Най-добрият отбор на света. Самия Франческо, той ти си каза, че тази Барселона е непобедима. Меския клуб. Барса. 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 А 2 дена след огромния успех на Барселона на Реал Мадрид се проведе едно много интересно събитие, което всички очаква с огромно нетърпение, и то концерта на Планета. 9 години. Много се радвам, че го пропуснах. В момента съм лайв с Мирела, която ме разсмива супер много, обаче ме надъхва да говоря. Така че здравейте от Мирела. Аз съм на слушалки, няма да те чуят, не се притесняйте. Ко друго? Тук ми даваха някакви линкове. Азис и оня Денислав Чудюнера. О, боже мой. Как може? Предпочитам да гледам Дюнера и Соня немска, отколкото Азис с Дюнер. Дама Денислав се прави на недостъпен. Сложил си ръката на пакета, Азис да не го пипне случайно там. Тук имам, при мен има 2 сабскрайбъра, които гледат този един и ще съберем още един филм. Благодарим на всички, тъй като Мирела постоянно, нали, в последните си клипове прави забележка, че не благодаря на зрителите ни. Аз ви благодаря, че сте се абонирали за нас, че нас следите. Карай, че аз оставам с 4-5-6 клипа. Ще наваксам тази разлика. Предпочитам да им гледам концерта на Планета. Ще го пропусна. Голям смях било. Ма не може пък да го изтегля за шоуто да го гледам. Аман от бездарници. Да, Мирела тук ме припомня, че Гергана казала някакви изцепки, ама какви точно? Фейсбуц. Фейсбуц маняци! Я! А Камелия дали се е разкръстяла пак в някоя лудница? Има ли луди? Хайде всички ръцете горе! Камелия, то лав не го пропуска. Дори и в лудниците. Това си е гавра с хората. Те, които са ходили, и те са луди. Как ще си дадат парите за такава простотия? Мирела тук продължава да ме разсмива. Но ще й подобрим българския. До скоро време, както тя казва, но не, все още не. Гледах новините за потресаващите събития в България, взема я за хора се преселя някъде друга, да Мирела ще ме приоти при нея. Си изкара един холандски паспорт и българския го издавам. Това българската селения край няма. Препоръчвам ви да гледате новините от днес. Просто се разстройвам, като се сетя, въпреки че не си личи. Защото от всички страни мамка му ме размиват. Какво друго да ви кажа? Десслава е номер 1. Просто Пайнер загубят, че Десслава не е при тях. В момента е пълно в Пайнер с... Не, мерси, катерица не ям. Черпят ма тука с катерички. Ама и там съм си заплюла една милка, обаче като не олегне. Една камилка. Десслава е по-добра от тея в Пайнер. Там всяка втора силиконица, компютъра, промени гласа, мръдне малко това онова. Андрея се взе за голяма звезда, че записа Шаги и Мари Уинос. Горките колко ли им е, за да запише с тях? Мирела колко яко би се хили. Шоу голям. Та, който не е гледал мача, препоръчвам ви. Ще ви дам линк. Да гледате поне 5 златни гола на Барселона. Ел Класико. Меския клуб.
Ох, приядох. Хора, не яще много. Лошо е. После не знаете какво да правите. Седи, фащава мързела. Господи, усещате ли колко глупости говоря? Бях голям шеф. Така леко съм като пилот с тези слушалки, за това. Just a second, please. Dear passengers, аз съм вашия пилот Неделина Керчева. Ще осъществим полет до YouTube канала www.youtube.com/user/Мирела Виси Недис. Ще ви го запишем, защото знаем, че не е лесно запомнене. Мирела ме пита, що съм затворила. Не съм, бе. Както обикновено, разговорите ни се разпадат. Така. Също така, искам да предам много поздрави на Зайка. Зайки, обичам те. Обичам те! Никой не може да ме банне от YouTube за това, че ти споменавам. Така, свещеното име. Да живее Зайка. Да живее Зайка. Простията ме е треснала от всякъде. Зайка, който се хареса, и става педерас. Гледайте се, Рики след толкова години мълчание се призна. Следват Асен Батечки, Джо Джонас, Ник Джонас, Кевин Джонас, още няколко там латиноамериканско изгряващи звезди. Ама и те ще станат педераси, то е ясно. То покрай нея. Ало. Пистата свободна ли е за кацане? Ало, търсим писта свободна за кацане. Горивото ни приключва. Боже, хората колко ще ми се смеят. Първо ще го пратя на Мирела да го види и после ще го кача. Или пък не, ще изненадаме приятно. Мирела, кажи чао на нашите зрители. Гръмката. Айде, адиос на всички. Стоп! Благодаря ви отново, че ни гледате. Казах? Стоп!